И първият опит за моя милост, хора! Давай! Вижте го. Виждате го. Как се притрепва. И най-сетне тия двамата си довлачиха газовете. Сега следващия опит Иван. Разпуска се. После господин Чукигек. Дай господин Чукигек. Те ги сите. Господин Чукигек най-далече. После Иван. После HD Killer. Сега ще спрем на пауза, докато пият. Хора, върнахме се. Денис стигна най-много и е много щастлив. Сега е опит на прото. Ето така. Хора, той го прави по гъс и стигна доста, като го направи по гъс. Аре, про, давай. Хора, това беше епик пребиване. Ето, вижте, тук има още едно хъмче, което е... защото то е много изровено и няма да се пързаляме. Вижте, вижте. Аре, просто се връща на рета на Иван. Чакай! Хора, сега ще го изритам. Изритах го. Ето ги, те се връщат като някакви наркомани към пазани. Айде са, после мой ред. Ако искате стръмна парзалка, елате в село Железница. Някой гледа Шаро Хекс с неговия Чукигек. Скочия така и се разпадна. Хора, смятате колко е бил разбит фаши тук. Чеки. Сопри го. Сега е него пред. Аз казах ли ще да е терорист? Това е терорист. Пате да дай Чукигек както скача. Аз трябва да си няма да се взема. Аре, давай. Той се наглася. Той може би да той. А после, ако някой се смели, ще оди едно това хълмче. Той успя. Вижте го как седи, като на самотно птичо вече. На спартанца. И мисля, че това ще е за този клип. И чао!